Когато говорим за здраве и красота, грижите и притесненията се отразяват най-видимо на кожата ни. Кожата на тялото и на лицето губи своята еластичност и най-големият проблем за над 90% от жените се проявява под формата на стрии. Ние обаче имаме добра новина за всички нас. Стриите могат да бъдат премахнати. Как е възможно 90% и повече от 90% от жените да страдат от стрии? Доктор Велянова, много ми е приятно, че сте при нас. Да. Действително ли толкова е широко разпространен този проблем? Наистина проблема с стриите е много широко разпространен. Над 90% от подрастващото поколение имат стрии. Основните причини за появата на стрии са много: пубертет, бременност, активна спортна дейност, така че обяснимо доста висок процент от населението да имат стрии. Да, всъщност днес на сцената на Модерно ще представим точно този най-нов метод за отстраняване и за премахване на стрии. Кои стрии с каква давност се повлият най-добре? И тези тук как да ги определиме? Вие като ги погледнете, различавате ли ги? По принцип пресните стрии са лилави или розови на цвят. Това означава, че при тях колагена и еластина са прясно разкъсани, но няма атрофия на кожата. Атрофия означава хлътване. Когато са хлътнали, означава, че са с по-голяма давност и вече има кожна атрофия и са по-трудните за третиране. За повлияване. Точно. Добре. Искам да ни разкажете какъв е този метод, какво се случва и защо е толкова ефективен на практика. Това е фракциониран лазер. Какво търче това? Фракциониране означава тип проникваемост на светлината в кожата. Може да пипне, но той не работи, нали? Не, на крайника може да го пипнете. Вие виждате, тези шипчета са местата, през които прониква светлината в кожата. Между тях се намира здрава кожа или съхранения кожен участък. Какво прави тази решетъчна светлина? Един вид стимулира изграждането на нова кожа в този участък. Да. Искате ли да пробваме? Знам, че с този метод също така се третират не само стрии, но и белези. Да. Нали? Успешно по същия начин. Даже, доколкото видях, има картинки, на които показват, че могат да се третират белези след поставяне на импланти силиконови. Да. Това уврежда ли по някакъв начин на самия силиконов имплант? Не, проникваемостта на светлината е на ниво кожа, втори кожен слой, дерма, няма дълбока проникваемост. Абсолютно сигурно е, че няма нещо да загрее вътре. Абсолютно сигурно третираме стрии на гърди с импланти, няма никакъв проблем. Да. Колко време продължава една процедура? Зависи от зоната, която се обработва. По принцип е доста продължително. Смисъл, че е доста обременяващо като работа, защото накрайника е малък и технологично се изисква 3 до 4 пъти повторение на всяка стрия с 30 до 50% при покриване, а всеки следващ накрайник препокрива предходния 30 до 50%, така че доста бавно и методично, с леко изместване. Ако се появили да приемеме, че имаме не са много, 4-5 стрии подредени така хубаво една след друга, на около 6 месеца, традиционно колко процедури са нужни? Пресните стрии 3, оптимален вариант 4 броя процедури за над 90% заличаване на стриите, абсолютно отговорно. Третирали сме стриите, направили сме 3, 4, 5, 6, 7, колкото процедури са били необходими и сме постигнали задоволителен, изключителен резултат, в който стриите вече са почти невидими. Нужно ли е след определен период от време отново да правим такава процедура и трябва ли по особен начин да се отнасяме към третираните зони? Абсолютно не е нужно поддържащи процедури. Тоест, веднъж като се оправим с стриите, това е за винаги. Това е за винаги в този участък, който е третиран и при условие, че кожата не е подложена на съответния стрес. Пациента, ако напълне 30 кг, може да се появят стрии, не говоря за този кожен участък. Той е абсолютно идентичен с здравата кожа, така че риска при него и при здрава кожа да се появят стрии е абсолютно един и същ. Изгражда се нова кожа, няма дефект на кожа. Да ми кажете, всъщност това е уникален метод и къде може да бъде направен? Къде можем да си направим тези процедури? В нашата клиника, Хилклиник се казва, дерматологията разполага с този апарат, така че всички пациенти могат да потърсят на сайта ни контакти. Консултациите за стрии, за естетични процедури са абсолютно, точно така, са абсолютно безплатни за пациентите. Срещаме се с тях, обясняваме колко процедури, как протича процедурата и след това преценяваме кога ще третираме кожния участък.
Това е невероятно. Така изглежда кожата веднага след процедура. Няма нараняване на кожна повърхност, няма рани, кървени, секреция, просто леко зачервяване, което очумява до 2 часа. Прекрасно. Изглежда много добре. Благодаря ви. Добро, това, което ви казахте. Ето така, премахваме стриите и белезите. Доволни сме и прекъсваме за кратко.